Днес предаването с доцент Атанас Мангаров ще говорим за скарлатината, заразяване, лечение и усложнения. След това с Пасимир Иванов ще говорим за психологията на конфликтите. Гледайте ни, започваме сега. Здравейте! Вие гледате предаването Училище за родители. Скъпи зрители, скарлатината е често срещана при деца и рядко срещано заболяване при възрастните. Важно е децата с скарлатина да бъдат своевременно прегледани от медицински специалист и да им бъде назначено адекватно лечение. Днес предаването сме поканили доцент Атанас Мангаров, с когото ще говорим за повишената заболеваемост, за възможните усложнения и лечението на скарлатина. Здравейте! Здравейте! Добре дошъл! Здравейте! Кажете ни сега, какво представлява скарлатината? Скарлатината представлява инфекция, която се причинява от бета-хемолитичен стрептокок група B, който обаче има свойството да отделя един екзотоксин. Това е всъщност една група от токсини, които дават характерния за скарлатината обрив и което заболяване протича с ангина, и с специфичен, характерен за скарлатината обрив. Скарлатина без обрив е като бременност без плод. Това е много бременна, но няма плод. Тоест, трябва да има специфична клинична картина. Диагнозата скарлатина не е лабораторна с тестове и изследвания, тя е клинична. Тоест, трябва да има определен набор от симптоми, за да се каже, че някой има или няма скарлатина. Някой казва, че скарлатината е шарка. Вярно ли е това? И това е заболяване, което протича с обрив и от тази гледна точка може да се причисли към инфекциозните заболявания с обривен синдром, които се наричат шарки. Да. Само, че тя е бактериална инфекция. Да ни кажете разликата между двете. Докато варицела, морбили, рубела са вирусни инфекции, те се причиняват от определените вируси. Скарлатината е бактериална инфекция, при която обрива се дължи на това, че тези стрептококи, които причиняват заболяването, са в състояние да отделят един специфичен токсин, който дава обрива. Като този токсин засяга капилярите на кожата, всъщност скарлатината е една капилярно-токсикоза. Тоест този екзотоксин, който се отделя от тези стрептококи, дава, засяга капилярите на кожата и дава този характерен за заболяването обрив, за който характерно е, че той е на нивото на кожата. Кожата изглежда както все едно, че сте стояли близо до огнище и ви се е зачервила кожата. Той не е надигнат, както при другите екзантеми. И когато се натисне, И когато се гледа, изглежда като че ли той е конфлуиращ, че е плътен обрив, но когато се натисне, се вижда, че той се състои от отделни малки петънца. Добре, сега вие казвате, че задължително трябва да има обрив, за да кажем, че има скарлатина. Да, скарлатина без обрив не е скарлатина. Не е скарлатина. Не е скарлатина. Всеки може да има тези бета-хемолитични стрептококи, които са част от нормалната резидентна флора в гърлото на човек. Всеки от нас е една екосистема. Носа, гърлото, устата, дупето не са стерилни. Там, ако няма стрептококи, има стафилококи, ако няма стафилококи, хемофилуси, муракселии, нейсерии. Нали? И това, че някой има в гърлото си стрептококи, не означава, че има скарлатина.
Добре, ние малко по-късно ще говорим за лечението. Вие тук, преди да почнем интервюто, ни казахте някои неща, които ние вече като родители на деца малки имаме съвсем друга чули информация. Да чули не дочули, насякъде е плъзнало съвсем различна информация от тази, която давате вие, но това след малко ще го кажем и за нашите зрители. Каква е картината на заболеваемостта в момента в страната? Ами, от началото на тази година до сега в страната са регистрирани около 3800 случая на скарлатина, за които не е ясно колко са истински скарлатини, но това е, които са отчетени. За сравнение ще кажа, че за цялата минала година в страната са отчетени 1080 случая. Тоест, за тези непълни 3 месеца, които са от началото на годината до сега, имаме повече от 3 пъти случаи. На какво се дължи? Ами, това се дължи от една страна на факта, че през последните 2, даже 3 години децата стояха затворени по домовете си, не контактуваха, не си общуваха и съответно по-малко се разболяваха. Ако да кажем, колата ви стои в гаража, ще се разваля по-малко. Ако тръгнете по да я ползвате, ще се разваля по-често. Само, че когато децата не общуват помежду си, съответно те не получават естествения имунитет. И когато след една такава дълготрайна пауза, дългосрочна пауза, те започнат да живеят нормално, поради това, че нямат нормалния си имунитет, те се разболяват по-често. Как става? Нищо не се губи, всичко се, да, се минава по реда, рано или късно. Как става заразяването с скарлатина? Заразяването става по въздушно-капков път и по контактно-битов път. По въздуха с тези микроаерозоли, които се отделят при кашене, при кихане, при говор и с секретите, които попадат върху различните повърхности. Да. А как да разпознаем, че детето има скарлатина? Ами това е работа на лекаря, който трябва да постави диагнозата. Като отново ще кажа, диагнозата скарлатина е клинична. Т.е. тя се основава на определен набор от клинични симптоми. Не се определя от това дали някой има или няма в гърлото си стрептококи. Всеки може да има в гърлото си стрептококи, но това съвсем не означава, че той има или няма скарлатина. Защото това са микроби, които нормално живеят в гърлата на хората. А каква е причината, нали, толкова масово вече да се говори и за това, че не е задължително да има обриви, че може да протича скарлатина без обриви? Чувала съм и за този малиновия език. И че без симптоми, и без каквито и да са симптоми, даже че протича скарлатина, това е широко разпространено. Значи това са глупости. Това е медицинско невежество, некомпетентност. Просто много хора, за съжаление, много от които лекари, си мислят, че диагнозите се поставят в лабораториите и след това хората ги лекуват в аптеките. Просто за да поставиш диагноза скарлатина, трябва да имаш определен клиничен опит и определени медицински познания. Тоест, това не е диагноза, която всеки, който си бръкне в гърлото и се окаже, че има положителен стреп тест, тия, които са масови, които във всяка аптека могат да се намерят, има или няма скарлатина. Но лошото е, че тези мили забавления с бъркане по гърла, правене на тестове, общо ето те са безобидни. Лошото е, когато въз основа на тези тестове започват да се дават антибиотици, което в огромната част от случаите е ненужно и опасно. Даването на антибиотик не означава лечение. Това означава просто даване на антибиотик с всички проистичащи от това рискове и опасности. Това, че някой има в гърлото си стрептокок, не означава, отново казвам, не означава, че има скарлатина. Това означава единствено, че в гърлото си той има стрептококи, което е нормална резидентна флора. Тоест, микроби, които нормално ги има в гърлото. Трябва не да трябва има да се лекуват, симптоми. Така ли? Не трябва да се лекуват. С нищо. Не, не. Ако няма симптоми, да, но даже и да има, защото
детето може спокойно да кара някаква вирусна инфекция, която да протича с температура, болки в гърлото, общо неразположение, в някои случаи даже и с обриви по кожата, защото много вируси дават вирусни екзантеми, алергични дерматити в хода на вирусни инфекции. И в същото време това дете да има и положителен стрептококов тест, като той е положителен, защото то може нормално да има в гърлото си стрептококи, както това може да се случи на всеки от нас. Казват, че ако говорим наистина за заболяването с скарлатина, така както ни го описахте вие, задължително ли се лекува с антибиотик? Когато се постави диагноза скарлатина, човека трябва да се лекува поне 10 дни с антибиотик, като това трябва да бъде или от групата на пеницилините или от групата на макролидите. Но трябва да се лекува 10 дни, не по-малко, защото при тези, при една истинска стрептококова инфекция, могат да се получат късни осложнения от страна на сърце, на стави и на бъбреци. Тоест, това се дава като профилактика на тези късни осложнения. Но преди да се започне лечението, трябва да се постави диагноза. Ако няма диагноза или ако не сме сигурни в тази диагноза, по-добре да изчакаме, защото едно неразумно лечение е не по-малко опасно, отколкото самото заболяване. А кои възрастови групи са най-засегнати от болестта? И най-засегнати са малките деца, просто защото те са нови, те са девствени, те са на малко километри. Нали? И когато човек за пръв път се срещне с щам бета-хемолитичен стрептокок група Б, който е в състояние да отделя този екзотоксин, който дава характерния за скарлатината обрив, той образува антибактериален имунитет. Това е срещу тялото на стрептокока, на микроба, който е причинил заболяването, и образува и антитоксичен имунитет срещу този екзотоксин, който дава характерния за скарлатината обрив. И когато в последствие, вече по-нататък в живота си се срещне с друг щам стрептокок, който също отделя екзотоксин. Поради това, че екзотоксина е общ за всички щамове стрептококи, детето вече има антитела срещу екзотоксина, но няма антитела срещу този нов бактериален щам. И то вече може да не се разболява от скарлатина, защото има антитела срещу това, което дава обрива, но може да се разболее от някаква друга форма на стрептококовата болест, стрептококова ангина или отит, или някаква друга локализация. Като другото, което трябва да се каже, че това свойство на щамовете стрептококи да отделят екзотоксин е променливо. В определени случаи едни и същи щамове могат да отделят и могат да не отделят екзотоксин, като това тяхно свойство се предава и се разпространява чрез едни микрочастици, генетичен материал, които се наричат плазмиди. И стрептококите си обменят тези частици и могат в един момент да са в състояние да произвеждат, а в друг да не произвеждат този
екзотоксин, еритрогенин, както му имате. В този случай, последния, който ни описахте, необходимо ли е лечение с антибиотик отново или може по друг начин? Само ако има данни за ангина или за отит, да, или за някаква друга локализация, но тук трябва да се разграничи дали не става дума за някаква остра вирусна инфекция с носителство на стрептококи или си става дума за истинска стрептококова ангина. По симптомите ли се разграничава? Да, по симптомите се разграничава и това не е много лесно. Не е лесно. И в повечето случаи, когато човек не може да реши въпроса, обикновено се дава антибиотик. А възрастните разболяват ли се от скарлатина? Възрастните обикновено се е карали, когато са били малки и при тях това е изключителна рядкост. Просто защото шанса човек да стане възрастен, без да се срещне с някой от десетките щамове бета-хемолитични стрептококи група А, които могат да отделят еритрогенин, този екзотоксин, е граничи с нула. Има ли възможност скарлатината да се повтаря по няколко пъти? Може да се получи тогава, когато лечението е започнато съвсем рано и поради това, че тези стрептококи са чувствителни на много антибиотици, просто да не се изработи достатъчно напрегнат имунитет срещу еритрогенина, срещу екзотоксина. И в такъв случай може при повторна среща с щам, който произвежда еритрогенин, екзотоксин, да се получи отново стрептококова инфекция с обрив. Само, че това става изключително рядко и тези, които казват, че са карали скарлатина 3, 4, 5 пъти, те просто не са карали скарлатина. Имало е грешна диагноза ли? Грешна диагноза. Обикновено това са вирусни екзантеми. Вирусни инфекции, които протичат с обрив и когато те се съчетаят с стрептококово носителство в гърлото, нищо не може да разубеди въпросните хора, че те не са карали втори и трети път скарлатина. Добре, вие като специалист, който нали, основно се занимавате с такъв вид инфекции, забелязвате ли някаква паника сред родители, изобщо в обществото ни, нали, скарлатина, сега изведнъж това като че ли стана новия COVID? Нали, има хипердиагностика. Нали, и общо ето това се подклажда от факта, че във всяка аптека може да си купиш стрептококови тестове и да започнеш да се занимаваш с медицинска самодейност. Да. Пак ще кажа, аз имам една такава машинка, с която да си диагностицирам колата, която общо взето, освен да я включа и да видя там какви цифри излизат, нищо повече не мога да направя. Вашите съвети към родителите? Моите съвети е да не се занимават с глупости. Това, от което трябва да се ръководят, те са две неща. Едното е общо състояние на детето, като всеки родител си го познава, кога се чувства добре и кога не толкова. Но това е нещо субективно. И второто, което е вече нещо обективно, това е има или няма температура. Uh-huh. Това са двете неща, които трябва да ръководят един родител, а не да ходи да бърка по гърлото и да прави изследвания. Ако детето получи обрив, хубаво е да го види лекар и той да го види някой, който като гледа, вижда, нали, и да каже дали може би става дума за скарлатина или може би не става дума за скарлатина. Общо взето, диагнозата скарлатина е трудна и изисква доста високо ниво на медицинска компетентност. За варицелата да ни кажете, има ли повишение нива на заболяемост в момента? Ами в момента от началото на годината до сега има близо 11 000 и няколко стотин случая, като за варицелата може да се каже, че тя е много лесно за диагностика заболяване. За цялата минала 2022 година в страната има 26 000 случая, т.е. за тези близо 3 месеца имаме половината от това, което сме имали за цялата
година и това се дължи на същите причини, с които се обяснява и завишената заболеваемост при скарлатината. Просто, когато децата бяха дълго време затворени, те не си общуваха и сега, когато вече ги отвориха, започнаха да се увеличават случаите. Общо взето ние всяка година имаме между 25 и 35, 6, 7 хиляди случая на варицела, като върха беше, ако не се лъжа, през 2013 година, когато бяха 38 хиляди. Варицелата е заболяване, което се причинява от един вирус, наречен варицела зостер вирус, който човек за пръв път се срещне с този вирус, кара заболяването варицела. При значителна част от хората този вирус остава в латентно състояние в спиналните ганглии на гръбначния мозък и може обикновено в напреднала възраст да се реактивира и в такъв случай се получава заболяване, което се нарича херпес зостер, което протича със същия обрив, както е при варицелата, само че той се разпространява по тази част на кожата, която се иннервира от нерва, в който се реактивирал вируса. И понеже това са сетивни нерви, това е много болезнено. Скарлатината продължава 9-10 дни. Протича на вълни. Всяка вълна е с нов обрив, нови пъпки, нова температура, ново влушаване. За варицелата дяло, да кажа. Варицелата. И тези вълни обикновено са три. И всяка вълна е съпроводена с такова влушаване в общото състояние. Затова много родители изпадат в ужас, когато примерно на 5-6 ден детето отново вдигна температура и се получи нов обрив. Това не е усложнение, това е част от нормалния ход на заболяването. Лечението как е? Лечението е симптоматично. Просто чака се да мине и евентуално да не го сърби, да не ги разчесва, да не се инфектират вторично с бактериална на инфекция при деца, които са имунокомпетентни, т.е. с нормален имунитет, както и при възрастните, е абсолютно безсмислено да се дават противовирусни препарати от като ациковир. Просто ацикловира трябва да се дава едва ли не преди да започне инфекцията, което вече е установена една варицела, това е твърде късно. И не, че не може да се дава, но няма никакъв смисъл. Няма ефект. Не. Добре, забелязвам, че напоследък има отново активност по темата COVID. Как стоят нещата? COVID има, нали? Но този COVID, който е сега, който се установява сега, по нищо не се отличава от тези вирусни инфекции, с които всеки от нас се среща поне по 1-2 пъти годишно. Да не забравяме, че тези тестове, с които откриваме сега COVID-а, са същите, с които откривахме и COVID-а преди 2 години. Само че това, което е сега, няма нищо общо с това, което беше преди 2 години. С тях ние сега откриваме просто коронавируси, които поначало са отговорни някъде за около 20% от острите вирусни инфекции. Това, което протича с гърло, температура, общо разположение, болки по мускули постави и е с продължителност около 7-10 дни. Острата фаза е поне 4-5 дни, малко по-малко и малко повече и въобще по нищо не се отличава от една аденовирусна или ентеровирусна или каквато и да е от другите вирусни инфекции, с които ние се срещаме по 1-2 пъти всяка година. Много ви благодаря за това участие при нас. Вярвам, че сме били полезни на нашите зрители. Доцент Мангаров беше наш гост. Останете с нас след рекламите, когато в студиото влиза Спасимир Иванов, с когото ще говорим за драматичния триъгълник на Карпман или казано по друг начин конфликтите, в които неизбежно попада всеки човек. И както е казал народа, някои хора сами създават бури, а след това страдат, че вали. И ако разглеждаме тази мъдрост през призмата на драматичния триъгълник на Карпман, колко умно звуча и компетентно,
то ще заключим, че си имаме работа с човек, който създава конфликти, след което влиза в ролята на жертва. С какви други роли може да се отъждествят участниците в конфликти и как да прекъснем този порочен триъгълник, ще разберем от Спасимир Иванов, психолог и психотерапевт. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че сте наш гост. В какви роли влизаме, когато общуваме? Когато говорим за триъгълника на Карпман, важно е да кажем, че тези роли, които са описани вътре, много често са несъзнателни, да не кажем почти винаги. Всъщност, триъгълника на Карпман е много свързан с транзакционния анализ, който разглежда взаимоотношенията между хората. Да кажем по-дълбинно. Трите основни роли там са агресор, жертва и спасител. Всъщност, Карпман, това е човека, психолога, който развива тази теория, той занимава с транзакционен анализ, за това той е триъгълник и кръстен на него. Защото той през практиката си, наблюдавайки много хора, успява да ги обособи и да ги извади на преден план тези три роли, като основни. Той има и други, но те са може би най-основните. Добре, може ли да ни кажеш за всяка една от тези роли по някаква характеристика? Нека започнем от жертвата. Всъщност, преди да почнем и да влезем в ролите, искам да кажа няколко думи за това, че тъй, бивайки несъзнателни тези роли, при тях има много вторични печалби. Така ги наричаме в психологията. Ние печели нещо от тях, без дори да осъзнаваме, че печели. Ще дам примерно, сега почваме с жертвата. Добре. Ще дам няколко примера от практиката ми, които смятам, че са доста добри по тази линия. Една жена, била е 2 години майчинство или примерно 4 последователни майчинства, идва момента, в който трябва да се върне на работа. Почва да получава панически атаки, много силни панически атаки, много силна тревожност. Тук вторичната печалба е, може да разгледаме, че тя има огромен страх да се върне на работа. Защо? Защото майчинството вкъщи, децата е станало вече зоната и на комфорт. И минавайки 2, 4, 6 години, тя трябва да напусне тази зона и да се върне на работа, да се завърне в реалния живот навън. И ето тук, примерно, паническата атака носи много вторични печалби. И това е един добър пример, в който тя може да влезе в ролята на жертва. Да почне да търси съчувствие, състрадание от съпруга и от близки, от роднини, от родители, от приятели. И те да й валидират тези печалби. Да почне да я обгрижва, да й казват, да, ти си болна, много са зле нещата, как ще се справиш, ние се погрижим за теб, няма нужда сега да се връщаш на работа, стой си вкъщи. Продължаваме. Тя започва да си стои вкъщи. Оттам тръгват, представя тревожност и паническо разстройство, много често се среща агорафобия. Още страх да излизаме навънка, страх да се отдалечаваме от дома, страх от пространства с много хора открити, както е в реалния живот. И ето, тук още едно подхранване. Близките почват да задоволяват тези вторични печалби. Да излизат с нея, да я возят с колата, да я карат до работа, да я карат до мола, да я карат до градината. В един момент тя от страх и бивайки предоставена тази възможност, тя спира да шофира. Вече не може примерно да си вземе децата сама от градина или да ги закара. И е така се завърт този триъгълник. Това е ролята на жертвата. Тя много често тук, несъзнателно, тази жена, която даваме за пример, може да влезне в ролята на жертва. Аз сега обаче се учудвам, защото когато казваме конфликти, винаги си мисля, че това е нещо, което е адресирано към другите хора. А всъщност тук конфликтът е сам със себе си, така ли е? Това е едната линия, но ето вече добавяме и другия. Появява се, примерно, спасител. Мъжът и влиза в ролята на спасител. Той ще я спасява. Ще я обгрижва напълно. Ще валидира всичките тези вярвания. Ще я разкарва с колата. Ще взима той сутрин, обед, вечер децата. Ще ходи само той да пазарува. Няма да я оставя да шофира. Ще се погризи за абсолютно всичко в неговата глава. Той мислики, че помага по този начин. Ще почне да я спасява от болката, трудностите и страданието, което създава това състояние. И ето тук вече той влиза в ролята на спасител. Но той не помага по този начин. А точно обратно, той задълбочава този проблем и тази жена, която даваме за пример, след време става напълно неспособна дори да се обгрижва и да обгрижва децата си по най-елементарния начин. Тук трябва ли ни агресор? Третата роля. Трябва ли да замесим третата роля? Да вкарам и агресора, примерно. Това може да е
примерно някой близък роднина. Да? Примерно майката най-често. Да. Да, да, виски гледаме. Глупости, аз ставам от тия на работа. Да, ето, за нищо не ставаш. Писна ми от тебе, каква жена си, каква майка си. Да. И ето тук, примерно, пастово, примерно, може да разглеждаме и трите роли. И трите не са здравословни. Да. Ето, връщаме сега пак на жертвата. Като цяло, влизайки в ролята на жертвата и хората, които влизат в ролята на жертва, те много често имат един външен локус на контрола. В психологията външния локус на контрола наричаме състояние, в което ние валидираме, че всичко се случва отвън, че ние не носим отговорност за нищо. Всичко, тук много е свързано и дори с теорията на конспирациите. Нищо не зависи от нас, всичко е наредено, всичко отвън. Пръскат ли от небето? Абсолютно. Всичко е наредено по един начин, който аз нищо не мога да направя, нищо не мога да променя. Тук вече малко почваме да изключваме дори, когато минаме в крайност свободната воля. Аз нямам право на избор, всичко е написано. Мене на тоя лист хартия, като съм се родил, това доста съм го чувал, го давах, всичко ми е написано от до. Астрологията. Бог е казал всичко, какво се случи, аз само трябва да вървя по този път и нищо не мога да променя, не мога да се развивам, не мога да се променя. Това е ролята на жертва. Да. Това всичко, което описвам до тук, е ролята на жертва. И сега тук 60% от зрителите си казва, и това съм аз. Да. Ми ние често влизам в тези роли, аз също съм влизал, повечето от клиентите ми са влизали, така че мисля, че е доста често срещана роля. Добре, но да кажем. Всъщност при жертвата, само още да добавяме, като отворихме тема, там има много, там има много пасивна агресия. Пасивна агресия. Има критика към другия, но по един пасивен, не приемо по директен начин, както агресора. Примера, който давахме с невротичната майка, критикуваща, която ти казва, ти за нищо не ставаш, не мога да си гледаш детето, виж това дете, нищо не става от него, много е лигаво, защо го възпитаваш по този начин. Там е пасивна, там е през едно затваряне, цупене, мрънкане, влизане в ролята на страдащ, ох, колко е тежко, не мога, не издържам. Живота е толкова гаден, но това пак е агресия. Просто пасивна. Пасивна, да. Добре, нека да дадем такива примери и за другите две роли. За агресора и за спасителя. Дали така? Агресор и спасител, да. Да. Какви са характеристиките на тези хора? Тук сега веднага ще припознаем Божана. В коя роля? Сигурно се. Аз очаквам агресора. Да кажа. Той и аз съм агресор. Всъщност, когато влизаме в ролята на агресор, несъзнателно се активира един защитен механизъм. Като цяло агресора вътре е доста наранен и оплашен. И по този начин иска да прикрие своите слабости. И затова директно атакува. Точно тук е принципа, атаката е най-добрата защита, много действа. И за да не могат хората да усетят неговите слабости, да видят неговите страхове, да видят, че всъщност отзад седи едно малко наранено вътрешно дете, се включват тези защити. И човека там е много надъхан, много агресивен, много директен. И по всякакъв начин се опитва да прикрие това нещо. Критиката, там има много критика също. Само критика или критика външна? По-често е критика навън. Защото за да се самокритикуваме, все пак е нужно да имаме едно добро ниво на себерефлексия. Себерефлексията буквално е себе наблюдение. Да може да се наблюдаваме, да се анализираме, дори да се разграничиме временно малко от емоциите, да огледаме ситуацията отстрани. Малко по-обективно. Ага. Хората по природа сме много субективни. Но поне малко да се дръпнем и да погледнем повече вариации. Отстрани, отдолу, отгоре. Да завъртиме, да не влизаме директно в емоцията и да активираме някакво директно действие, малко да се дръпнеме назад и да поразгледаме. Добре, може ли да ни дадеш пример с агресор и как завърта кръга на спасител и не знам дали жертва? Като цяло, жертвата и агресора са доста свързани. И тук ще дам пример с партньорските отношения. Между агресора и жертвата, когато човек е в тези роли, важно е да кажем, че ние сменяме ролите. Да. Не сме само в една роля. Не сме. Аз по някакъв път нашаква жертва сме. Така е. О, колко ми е мъчно. И тук, като говорим особено за партньорски отношения, за привличане, там има много силно привличане. Някакси се генерира много силна химия. Тези хора много често се свързват дори през травмите си. И това е тази линия, която е така наречената садо-мазо линия. Садизъм, мазохизъм. Хората, като чуват садомазо и садомазохизъм, си представят само сексуалната, само сексуалното, да. Свързано с порно индустрията. Ими не, всъщност, още 50-те години психотелесните школи много почват да наблягат, дори обособяват такъв тип
характер. В естествена психотерапия садомазохистичен. Имаме такъв тип от основните 5 характера. И точно по тази линия много се свързват агресора и жертвата. Добре, тук можем ли вече да говорим и за този тип домашно насилие или... Да, когато вече се мине границата, става... Много често се стига до домашно насилие. Да. И ето жертвата, примерно, бива насилвана от агресора, обаче по един неосъзнат начин на нея това и харесва. Всъщност тук идва много често големия проблем. Може да се развие дори вече и в така наречения стокхолмски синдром. Uh-huh. Да свикнем с тая динамика и реално погледнато ние да станем зависими от този агресор и от агресията, която проявява към нас. И дори да не може да си представим света без тази агресия. Това са вече по-крайните варианти, но такъв тип хора в един момент те не могат да усетят и да се свържат през едно нормално общуване. Защото те са толкова станали зависими и вътре в тая динамика. А агресора това пък му дава заряд. Той става все по-агресивен, все по-агресивен, все по-критикуващ, все по-настъфващ, все по-нарушаваш границите. Това е много характерно за агресора, нарушаването на границите. И когато няма граница и съзнателност в един момент може да се стигне наистина и до физическа агресия. И до престъпление. Да, ако ги погледнем през социалната призма и през законите, се стига доста често. Добре. Само да кажем, извинявай, Божана, и за ролята на спасителя, да дадем някаква дефиниция. Всъщност, какви хора се припознават. Да, спасителя това е човека, който се бори срещу всички на справедливости. Ами аз ми в тази роля. Минаваме през всички роли. Затова казваме, че важното е да имаме съзнателно за тях и да ги виждаме. А да не са изцяло несъзнателни. Спасителя това е човек, който иска да спаси всички, да помогне на всички, да изкара... Примерно, ето тук се свързва с жертвата, да изкара жертвата от блатото, да я носи на ръце, да я оправи живота, да е винаги до нея, да изпести болката и усилието, което пък е много нездравословно за жертвата. Да. Защото това е един естествен път. И имайки такъв спасител, жертвата не може да се развие и да излезне от тази роля. Всъщност, пък спасителя какво получава? Едно несъзнателно чувство за превъзходство. Аз съм много добър, аз мога всичко, аз мога да оправя света, аз мога да помогна на всички. Ето, аз имам толкова много знания, толкова много ресурс, толкова много потенциал. И ето тук влиза тази егоцентрична линия, с която пък се храни спасителя. Да. А ако имаме двама души в конфликт, спрямо тази... спрямо посочените роли в триъгълника, как се развива този конфликт? Тук е доста важно това, което казахме преди малко, да проявиме съзнателност. През това самонаблюдение, ако не може в началото сами дори да потърсиме помощ, да поговорим с някой. Не е задължително да е само психолог. Дори някой приятел може да ни насочи по тази линия. Добре, гледай се в себе си. Погледни в момента в каква роля си. Виж как действаш. По този начин вие само подхранвате тези болни модели. И има несъзнателност. Си влизате и си ги утвърждавате и ги отъпквате. Особено пък, когато говорим за семейни отношения, с години може да си ги оттъпваме тези роли. И никой не се дърпа малко назад да го гледа ситуацията и да види. Аз съм влезнал в тази роля, аз съм влезнал в тази роля. Искаш да кажеш, че всъщност едно от важните решения е това да се дистанцираме от себе си и проблема си и да се опитаме да го погледнем отстрани. Да излезем от тази свръхемоционалност. Да, това ще я да кажа. Причинява ни и болка, между другото. Да. Затова повечето хора бягаме. Защо? Защо трябва да си признаем неща, които не ни харесват? Неща, които ще наранят егото ни. Някой път неща, които ще срутат дори някои рамки, които сме градили с много години. Представи за живота ни, вярвания. Тук идва ето това, тази ригидна линия. Аз съм такъв. Аз се наричам военната линия. Това трябва винаги да е по този начин. Много често това ни се активира. Да. Все пак българското общество, смея да твърда, че още е по-консервативно. Вървим към промяна, но ето тези много консервативни модели много пречат. Мъжът трябва да е точно такъв, жената трябва да е точно такава, на работа трябва да съм точно такъв, аз съм, като давахме примера за военните, аз съм генерал, обаче съм генерал и в живота. Не съм само генерал на работното си място, аз съм генерал вкъщи, в семейството, аз съм генерал с приятелите ми, аз съм генерал с децата ми. И ето това примерно не ти дава възможност да си по-гъвкъв и примерно да на работа си генерал. Вкъщи обаче съпруг и баща, с приятелите си приятел. Да,
Все различни роли. Как да сме автентични в комуникацията си, но и да успяваме да сме емпатични? Това е доста често задаван въпрос и последно време доста говорим по него. Хубаво е да започнем от това, да градим една визия за ясна и директна комуникация. Да се научим да се изразяваме директно. Тук мога да дам дори и примери. Ето, пример в партньорските отношения. Вкъщи сме, примерно, и искаме чаша вода от мъжа ни или от жена ни. И много хора казват, примерно, влизат в едно били ти било проблем да, примерно, да отидеш до бутилката и да ми донесеш вода, ако може. Примерно, това става едно такова много объркващо, няма директност тук. Докато, ето, един по-добър вариант. Жаден съм. Би ли могла да ми донесеш вода? И ето това пък много предразполага към един също директен отговор. Да, няма проблем, или не в момента, примерно, сменям памперса на детето. Да. Хубаво е да го има това нещо. И то може да има и емпатия. То е хубаво да се свърза с емпатия. Ти може да поискаш по един мил начин, но пак да си директен. Защото много хора започват да си представят директната комуникация, ясна и директна, като много императивна, заповедническа. Трябва. Сега, дай ни това. Направи онова. Ама той го има. Дай на вода. Дай на вода, ма. Да. И вече се размива границата. Или, примерно, твърде директно да си заявявам всички нужди. Да, в един момент това може да прелее в едно постоянно искам това, това трябва да стане по този начин, аз имам нужда от това, аз имам нужда от онова. И тогава пак човека насочва фокуса върху себе си, дори граничи малко с нарцистичното. Защо? Защото все пак е хубаво да имаме фокуси към другия. Да се опитаме да се свържем и с неговите нужди по един здрав начин. И всъщност това преливане на вземане, даване и баланс е в основата на отношенията, не само партньорските. Бизнес отношения, отношенията с децата, по всички линии важи. Сега забелязвам хората по-младите, да кажем, между 20 и 30, повече се прокрадват вече. Те идеи повече се говори, повече се чете. Като цяло и някакси хората започнаха повече да се грижат за себе си, да размишляват върху тези теми и да се свързват през тях. Но така по-големите поколения, тези 2-3 поколения, там е доста трудно. Доста. Там все едно нямаш право да си кажеш нуждите. Все едно е срамно да кажеш на другия, че нещо ти липсва и искаш да поговори с него. Все едно си признаваш, брака ми е неуспешен. Ето, провалихме се, тук едно чувство за провал има много отзад. Ето, не се справяме. И вместо да търсят решение, хората някакси се затварят. Дай в няколко стъпки решенията на финала. На първо място, това, което казахме. Да. Разговор. Разговор. Разговор, не насилствена комуникация. Много е важно, когато комуникираме, да не е през една призма на насилие. Насилие имаш предвид обвинения. Да, да можем да чуем другия. Да. Това е много ценно. И много хора не го правят. Аз самия дълги години не го правех. Някакси другия ми говори, но аз просто не го чувам. Чисто протоколно някакси се случваха нещата. И от няколко години наблюдавам колко е ценно всъщност да мога да остана и да дам това пространство на човека и наистина да се опитам да го разбера. Това, което казахме за вътрешния му свят. Да усета наистина какво се случва, не директно да го вкарвам в някаква рамка. Да. Това така наречено, това е когнитивно изкривяване, етикетизиране. Слагаме един етикет и човекът е такъв. Това е. И той ни говори само през този си образ. Ми не, нека се опитаме да му дадем малко пространство, да го погледнем пак от тези други страни. Да. На второ място вече идва желанието. Наистина желанието за промяна. Мотивацията. Да имаме една здрава мотивация, особено когато говорим за партньорски отношения. И да имаме една наистина здрава мотивация да задържиме този брак, да го спасиме, да останем в него, да развиеме тези отношения. И на трето място, за мен най-важното е да се върви заедно. Защото това в терапията постоянно го наблюдаваме. Единия почва да работи върху себе си, другия не. И в един момент просто се чупат нещата. Да. Тук е важно да има баланс. И за мен това е най-важното, да вървите в една посока. Да имате една обща визия и да вървите в една посока. Много благодаря за този разговор. Беше много приятно. Много интересно ви беше за мен. Надявам се и за нашите зрители да е било така.
Вижте какви теми и гости сме подготвили в следващия епизод. Здравейте, ние сме Десислава Каленска и Божена Гецова. Гледайте предаването «Училище за родители», където ще обсъждаме реформата за деца в яслена възраст и дали тя трябва да се случи. Дали яслите трябва да преминат от Министерството на здравеопазването към Министерството на образованието и науката. Това беше всичко за днес. За още интересни видеа може да посетите Facebook страницата «Училище за родители». Всичките ни епизоди са качени в YouTube канала на предаването и на сайта на телевизия Евроком в секция предавания. Разделяме се с пожелания за здраве и нека бъде мир!